Елите ме зоват, примамват ме, подканят ме. Всеки път си ме викат, защото знаят, че съм тяхна. И те са се затъжили. Мъчно им е било за самотата, в която сме ги оставили. Тези вековни ели пазят тъгата на планината, нейното величие пазят, нейната тайна. Слънцето ги прави да изглеждат приветливи, усмихнати, сякаш ми викат «Добре дошла». Пък всъщност са нагрочени, непрощаващи. Сещам се за тях само когато е празник и съм поела натам, когато на мен ми се иска, когато искам да ги вдишам така, че да ме освободят от оковите на суетата. И си викам, тукашна съм, завинаги съм вързана за това място. Невидими въжета ме дърпат насам. Опитвам се да не чувам ломтенето на сърцето, щом наближа Златоград. Срам ме е някак от чувството. Може ли всеки път да ме връхлита така? Що години са минали назад, що път е извървян, а като дойда тука и лум-лум, бум-лум, ще ме изяде това сърце. Тук останало в тази планина. Велика, страшна, копнежна. Ще ме погълнат всички чувства, дето отивам на хората да ги дам в Златоград, дето съм се родила. И се прибирам себе си, вместо да кажа на хората, да извикам: «Ей, люде, благодаря ви, че си ме приехте, че ми се усмихнахте. Толкова много думи имам, пък една не мога да изрека». А къщите в Златоград? Виждали ли сте къщите, комините? Усещали ли сте как мирише? Не пушека, въздуха как мирише. На старо, на вечно, на истинско. На нещо дълбоко и неуловимо. На вълшебно нещо мирише. И вика Митушев: «Вижте, вижте дюкяните, и те работят». Как да не видиш дюкяните? И стълбите, и прозорците виждам. Скърцат от тежестта на времето, но споменът продължава да скрибуца в мен, дори когато отмина. Помня най-вече очите на хората. Тези дълбоки, най-често сини очи. Не невинни, не омайни, но невиждани и някак загадъчни. Сякаш ти казват: «Аз знам много, ама няма всичко да ти кажа сега. Не е за всеки го това, което знае». Вървя по кълдарамените улички и ги благославям, че са си останали такива, че ми носят миналото в бъдещето и ме оставят спокойно да ги отмина, знаейки, че ще се върна пак, винаги, когато имам нужда от спасение.